Ко правиш, бе, мен? За ядрото е печаля. Ти май не знаеш какво е ядро, а? Що е, нали това? Корема? Ако и вие си мислите, че корема е вашето ядро, е време да изгледате днешното видео. Аз съм Ник Ценков от Movement Academy и днеска с Дидо ще ви покажем какво всъщност е ядро. Много хора смятат, че ето тези плочици тук е ядрото. Имаш яка преса и имаш здраво ядро. Всъщност ядрото е от тук до тук. Всеки един мускул там играе ролята и на стабилизатор. И всъщност вашето ядро, здравостта му, зависи от това колко стабилна е вашата мускулатура. Тук не говорим за колко е силна, ами колко стабилизиращата мускулатура може да ви задържи изправени, когато правите различни движения. Има няколко неща, които може да правите с вашето ядро. Имате флексия, да се сгънете, имате екстензия, да се изпъчите, да си свиете гърба. Имате различни латерални наклони, имате такива ротации. Той ме изпревари, прави каквото си иска. Завърти се напред. Така, имате латерални наклони насам и насам. Имате и ротации, които са насам и насам. И естествено имате и анти-такива движения. Т.е. да стоите на едно място, докато нещо ви дърпа. Какво значи това? И ако не си отговаряте на въпросите, сме ви приготвили поне 10-15 упражнения, с които да апгрейднете вашата тренировка за ядро и всъщност да станете по-големи атлети, отколкото вие сте. Давайте да почваме. Това е един вид флексия. Вие се сгъвате от корема. И за да не ви е гадно на ушите от това джасане, ще ви покажем и друго упражнение, което прави флексия. Най-простото и естествено най-тихичкото нещо, което може да направите за флексия, е просто една къса коремна преса. Толкова. Вие правите флексвате. Флексвате коремната преса. И естествено, ако това ви е по-лесно, винаги дигате, можете да дигнете краката и да си фанете пръстите. И отново с флексия. Колко такива коремни преси може да направите вие с задържане? А? 10-15? Колко и ще ви запаре корема? Но това е едно простичко упражнение за флексия и естествено ви съветвам да намерите нещо, което да е малко по-комплексно. А сега към другите видове неща, които да активират вашето ядро. Следващото движение, което вашето ядро може, е екстензия. Тоест да екстензирате всичките задръж, всичките етия мускулчета. Флексия значи да се сгънете, да се изгърбите, а екстензия значи да ги завъртите по този начин. Това не е най-доброто изпълнение, което ние предлагаме за изпълнението на екстензии, но това не го прави грешно изпълнение. Проблема е, че много хора имат прекалено много такива движения. Първо се гърбат и после се екстензират и справят, което натоварва изключително много кръста и няма нужда. Можете това изпълнение да го направите изометрично, т.е. да има антифлексия, т.е. да няма флексия, да, т.е. хем няма екстензия, няма флексия, значи е антифлексия. Не позволяваме тялото да се флексне и в същото движение го правим от глутеуса. Пускаме надолу, тялото не помръдва, всичкото идва от таза и вече се дигаме от таза. Не помръдва. Това се казва антифлексия, но не е екстензия. Екстензията е, последно повтаряме, това. Екстензираме максимално. Естествено, ако имате нужда от това упражнение, правете го. Това е антиекстензия. Да не екстензираме тялото. Я покажи как се екстензира тялото. Точно така. Работиме върху това да се приберем корема и да няма екстензия в тялото. Просто един планк, нали? Но това не значи, че трябва да правите само това. Има много упражнения, които са антиекстензия. И едно от тях е лицевата опория. Просто отивате и се дигате. И отново е същото. Вие не позволявате на тялото да се екстензира. Това не трябва да го позволявате да се случва, моля ви. Дръжте всичко прибрано, стегнато, да няма екстензия. И естествено бъдете креативни върху нещата, които правите. Средоточете се върху това. Да създавате качество на движението. Не просто да правите гърди, ами да изградите и една хубава антиекстензия, да имате хубава стабилна мускулатура. След като имаме антиекстензия, трябва да имаме и антифлексия. Какво значи флексия? Да се флексираме, да се сгънем. И всъщност ние работим върху това да не се случва. Това е антифлексия. Работим върху задната верига най-вече, лутеуси, задни бедра, гръб, но работим и върху предните бедра и корема. Стабилна мускулатура. И така не просто правиме
тяга, там да се тренираме кръста, гърба и така нататък, но ние гониме и друго качество, да се научиме да не се изгърбваме, да имаме антифлексия. Това може да е друго упражнение, може по същия начин да застанем и да правим гребане. Дори с двете ръце или с едната ръка, айде с двете ръце да гребем. Това също е антифлексия. Вие не се сгъвате, вие стоите по един и същи начин и вече натоварвате гърба. Виждате ли, всяко едно упражнение може да е антифлексия. Тук ще работим за антилатерална флексия, т.е. да не се изпускаме по този начин. Тази мускулатура, цялата страна трябва да държи, за да не се изпуснем, да не се свием. Има обаче и други неща, които могат да се случат тук, макар че нямат общо с латералната флексия. Може да не се измести таза настрани, само и само да го подпираме това чудо, което отново всъщност е флексия от другата страна, без значение, ние се накланяме. Може да си изкривим горната част по този начин, само и само да тежестта да я държим. И това са ви торбите от пазара. И всъщност, тренировката тук, да си носите фермерската разходка или там както искате го наричайте, подобрява вашата ежедневна позиция, която си носите турбите, детето, тубите, зоза или така нататък. Антилатерална флексия. Градите ядрото, таза, готеуса, кръста, гърба, всичко, ако сте съсредоточени. И естествено, важно е качеството на изпълнение. Естествено, може да имате от тук и латерална флексия, т.е. да почвате да сгъвате. Това е едно от най-любимите ми упражнения във фитнеса. Покажи им няколко повторения. Ето това упражнение. Хубаво сгъвай, смачкай. А, така, хубаво смачкай. Това е едно от най-яките упражнения. В принцип се води трошача на кръстове и е така. Но знаете ли какво? Най-често виждам това изпълнение с две гири по 5 кг. Ето това нещо. Това е най-голямата глупост, която можете да направите, защото вие сте един кантар. Ако от едната страна има 5 кг и от другата има 5, все едно нищо нямате в ръцете. Натоварва ви се гърба, трапеца, докато ги държите, но страничната мускулатура не е натоварена, защото нищо не може да натовари. Това упражнение може да го правите с една ръка, ако решите, но или стоите така и тренирате антилатерална флексия, или тренирате флексията като сгъвате. Съветвам ви да наблегнете на изометричното, тъй като тази мускулатура е повече за да работи изометрично, т.е. да стабилизира, а не да се сгъва. Много малко движения в ежедневието са за сгъване отстрани. Следващото нещо, което можем да направим е ротации. И всъщност това е движение от торса. Можете да си фанете един ластик, задължително пръстите напред и таза трябва да е заключен, трябва да сочи в една посока, не трябва да има движение в него. След малко ще ви покажем какво имаме предвид. Бутаме с торса. Въртим от тук, от средната част на гърба се получава завъртането. Връщаме и завъртаме. Има няколко неща, които можете да направите като компенсация. Първото е таза. Да въртнем и таза настрани, заедно с тялото. Така си помагаме с бедрата и всъщност не правим почти никаква ротация, защото ако върнем таза, почти връщаме и торса. За да имаме ротация, трябва да си ангажираме мускулатурата страничната на корема. Втората компенсация е когато вдигнем нагоре, от тук да вдигнем с ръцете още нататък. Бутаме с ръцете, това няма смисъл. Тук е движението. Ръцете са една пръчка, все едно сте взели една пръчка, сте си сложили и цялото движение трябва да идва от тук. Штрак. Нищо повече. Изключително просто изглежда, но изисква доста сила, за да задържите тази позиция на таза и ръцете. Следващото, което може да направите, отново е ротация, но просто по друг ъгъл. Макар че все са ротации, тялото се натоварва по различен начин в различни ъгли. Това упражнение се казва Сачи Дарварио. Същото движение, само че по другия диагонал. Отгоре, надолу. И отново гледате таза да не помръдва, а да идва само от тялото. При него първите няколко повторения беше от таза и сега упражнението е много по-късно. Късо. Вкараме ли таза? Завъртим ли таза? Виждате колко повече се увеличава обема, но всъщност той не се увеличава, това е компенсация. Стремете се да идва, отново повтарям, от средната част на гърба. И естествено, третото, което може да направите е също това нещо на вашето ниво. Единствената ротация е само в това ниво. Не трябва да ви мръдат ръцете нито нагоре, нито надолу, само се въртите. Една малка подробност, ако искате добра активация в гърба.
Свивките трябва да са изпънати и да сочат към тавана. Не трябва да се завъртени навътре и да сте изгърбени. Трябва хубаво да завъртите, така че да активирате ротаторите, лопатката и сератус антериор и вече от тук да се случи въртенето. Не дейте да вдигате раменете към ушите, това улеснява и напряга врата, което ние не искаме. Ние искаме да активираме хубаво средната част на гърба, долният и среден трапец и от тук въртим. Задържате и пускате. Почти да няма задържане, защото имате и антиротация. Какво значи антиротация? Ами да няма ротация. Тоест, изпъвате ръцете напред и не мърдате. Това е антиротация. Но никъде не мърдате. Едно изометрично упражнение. Просто задържате по този начин. Колко дълго време ще отнеме, вие да се уморите. Няма никакво значение. Това е четвърто различно упражнение. Тялото го приема по различен начин и се адаптира към него по различен начин. Затова имайте пълния комплект от движения. Нещо, което може да добавите, ако това просто да стоите така ви е скучно, е да свивате към тялото. Това ще стане една идея по-лесно и ще ви накара да потренирате някакви други мускулчета и от тук вече пак да го изпънете. Това вече ви тренира и малко координация на движението и различни места на стабилизация. Така че поиграйте си. Същото упражнение е антиротация, но е и антиекстензия. Всъщност не позволяваме тялото да се пъчи по този начин, държим здраво корема и в същото време не му позволяваме да се ротира на двете страни. Просто го държим в една стабилна позиция. По този начин тренираме две неща. Антиекстензия, антиротация. И по този начин не просто тренираме корема, глутеуса, ами тренираме гръдния мускул, тренираме трицепса, тренираме всичките тези стабилизатори на гърба и правиме комплексно атакуване върху тялото. Не правиме просто една тъпа лежанка, а тренираме атлетичност, качества. Има и още едно анти. Кое е то? Антифлексия, антиротация. Просто дърпаме и отново гледаме да не се свиваме. Това да не се случва, антифлексия и естествено отново антиротация, да нямаме никакво движение, да сме абсолютно стабилни. Така какво тренираме? Тренираме си газа, тренираме си корема, тренираме си и странично, дори рамо, задно рамо, всички дестабилизатори, широкия гръбен, гърба, среден, долен трапец, всичко се тренира с това движение и получаваме качество, правим атлетичност.